Възложена е проверка на прокурор от надзора за законност в защита на обществения интерес и правата на гражданите. По време на проверката ще бъде обобщена информация за броя на пътно-транспортните происшествия, пострадалите и причинените материални щети в този район. Ще бъдат анализирани причините за инцидентите и при наличие на основание ще бъде изготвено предложение за реорганизация на кръстовището и промяна на режима за преминаване през него. Заради честите инциденти там, от години съществува предложение на мястото да се изгради кръгово кръстовище, но до момента по въпроса не е действано. Припомняме, че мястото е изключително конфликтно и там често стават тежки или по-леки пътни инциденти. Само през последните 3 дни на кръстовището станаха 2 инцидента. При първия от тях в събота участваха 4 автомобила. Пострадаха тежко 2 души. Вторият стана в тъмната част на денонощието в понеделник. И за щастие се размина без пострадали.